дават как си бъркам в гърлото. И толкова се изкефих. Не знам дали някога занапред ще ми се случат толкова готини неща. Това беше първата Евровизия детска в България. Имахме репетиции всеки ден. Какво е да си на 3 години и да си част от Бон-Бон, които аз си спомням като малък, ти дават огромно поле за изява и ставаш малко или много разпознаван и по телевизия, нали, така. Как се справяш с дори минималната слава, която като за 3 годишно дете, смисъл със сигурност децата, като излезеш прямо пред блока там или пред къщата на улицата да си играете, са те разпознавали? В принцип, не мисля, че не сме били чак толкова разпознаваеми. По-скоро малко след това, като пораснахме, бяхме по-разпознаваеми. Като съм на 3, беше голям купон. То просто ти не осъзнаваш какво се случва. Имаш концерти, пееш си. Това за тебе не е нещо... Да, на 3 години си и имаш концерти. Нали? Да, всъщност първият ми концерт, който беше в Народния театър, на един концерт на Бон-Бон и пях Зеленчуците, Прела баба, Зайченцето бяло, една китка така от песни и ми беше много яко. Аз не съм осъзнавала дори къде се намирам. Просто знам, че ми е било кеф. Вече след това, като покрай Евровизията, в която участвахме, тогава вече станахме по-разпознаваеми и това исках да те питам, какво е да си нея все пак, нали, въпреки че е детската Евровизия, това си е Евровизия, това е голяма сцена и много голям форум, на който сте участвали. Как е да се справиш там да излезеш срещу тебе, да има супер много хора и отделно от това да знаеш, че още много пъти по толкова те гледат от екраните? Пак беше много яко. Мене, между другото, това са едни от най-хубавите ми години и даже ме е малко тъжно, защото не знам дали някога занапред ще ми се случат толкова готини неща и все едно най-хубавия ми период в живота е минал и като си представя, че може би е така, ми става тъжно. И затова сега се опитваме да си го правим пак така интересен. Малко по-бавно се случват нещата. Но на Евровизията беше много яко, защото освен мен, имаше още 7 момичета, с които бяхме в една група. И заедно написахме песента Бомболандия с Рози, нашата ръководителка. И също не сме го осъзнавали чак толкова много, но помня, че имахме репетиции всеки ден по 6-7 часа за танца, всичко да е за пеенето, да сме перфектни, като излезем. И това е много яко, защото това беше първата Евровизия детска в България. 2007. Искам да те върна към онзи момент на Евровизия, тъй като ти ми сподели, че е имало някаква случка, която така, после даже била и в Господари на ефира. Да ми се струва много така забавно и по-детски, нещо, което реално може да се случи на всеки. Просто да разкажеш и пак как се справяш с това, защото той е минал, предполагам, що е било в Господари на ефира, усмиващо по някакъв начин през тях. Да кажеш как си се справила с един вид критиката. Това ми е любимото. След като спечелихме, след като ни обявиха, ние изобщо не очаквахме. Между другото, тогава имаше доста хейт от останали групи, които участваха, че е нагласено, не знам си какво си, но не беше, защото просто песента ни беше много яка. Drop the mic. Да. Тогава на тази Евровизия с нас участваше и Дивна, която също много я харесваме, даже с нея отзад сме си играли. Знаеш Дивна коя? Да, знам. Да. Сега ще ме питаш за всички кои. Не знам кои са. И още други хора, много, които в последствие са ни били съученици в музикалното. Да, и когато обявиха, че сме спечелили, трябва пак да изпеем песента на сцената. И излизаме ние да пеем и те пускат, нали, винаги като има някой победител, пускат някакви там валящи лищчета, работи. Да. Този път не знам как от БНТ решиха да пуснат изкуствени пилешки пера, птичи, пилешки. Ето, БНТ са виновни, аз си знах. И пускат да валят и ние си пеем песента и стига времето за моята част, което е припева. Обаче точно преди
малко преди да трябва да почна да пея. Аз много съм се засмяла. Щастлива съм, спечелили сме, не мога да повярвам. И така съм се зяпнала в уста и нещо нагоре някакси направих, не помня какво. И едно перо ми влиза в гърлото. И точно преди това, преди да почна да пея, и почвам така. И почвам да си бъркам гърлото по средата на сцената. Те снимат камери. Аз изобщо не си мисля, мен ще ме снима камерата. И почнах така да се дава. И не успях да го извадя. И почнах да си пея припева. И някак си оживях. Да. После не съм си го търсила, нали, дали е излизало от друго място, ама... Обаче... как е... Защо е било въобще в Господарен ефир и какво са показвали там? После се прибирам през нощта или на другия ден през нощта. Не помня там дали тогава веднага слагаха новините. И по едно време пускат, те коментират. А сега да ви покажем малко изцепки от детската Евровизия, в която са решили, примерно, да пуснат изкуствени пера и да задушат участниците. И дават близък мой кадър на лицето. Как си бъркам в гърлото. И толкова се изкефих. И някакви хора после викат... Да, в Господари на ефира това е толкова яко да те дават.